Имаш школа, но не получаваш достатъчно записвания. Уроците ти са качествени, учениците са доволни, но просто липсват нови клиенти. Те не идват. Истината е проста. Не ти трябва още реклама. Трябва ти система, която да работи и да говори вместо теб. Аз съм Нет, брандинг експерт от 5 години и се занимавам точно с това. Управител съм на фирма Enjoy Brands и искам да помогна на качествените учители, на качествените педагози да бъдат забелязани с много лесен начин. Ние изградихме цяла една готова система, която решава вашите проблеми. Нека да ви дам пример за това. Това е господинка. Господинка се обърна към мен със следния проблем. Тя каза, ще отворя школа, обаче искам да направя школата си популярна и искам още в следващия месец да запълня тази школа с записани хора. Защото съм разработила нови иновативни педагогически методи. Аз казах, добре, нека да работим заедно. Какво направих за нея? Веднага се заехме първоначално с нейната фония, с нейния сайт, защото през 2025 година хората си правят проучването. Не е достатъчно просто да питаш някой за съвет или за обратна връзка. Всеки влиза онлайн, говори с ChatGPT, говори с Gemini и те търсят решения на техните проблеми. Затова ние създадохме директна онлайн платформа, която да говори и да показва какво тя иска да каже и какви са нейните услуги по най-добрия начин. Виждате колко елегантна, колко леко зареждаща, колко приятна платформа сме направили на нея. Ето е господинка Георгиева Дитка. Направихме, освен това, виждате, че постоянно има бутони за връзка с нея, за да може хората да се запазват часове и допълнително, понеже тя се занимава и качва допълнително обучителни материали, сме ги интегрирали към самия сайт, като сме добавили и опция да се поръчват различни наръчници, различни помощни материали за своите деца. Когато натиснем бутона "Свържи се с нас", директно ни изкарва страницата, която е реално самата страница за продажби и за резервации. В тази страница може да видите, че съм и създал система, с която да се запазва часове за консултации. Но това не е единственото нещо, което направихме за нея. Ние веднага скочихме в Google Maps, защото повечето хора влизат там, когато търсят дадена школа или дадена детска академия, и веднага направихме оптимизиран профил. Виждате, че когато напиша детска академия в град Стара Загора, тя излиза на първа позиция, излиза на първо място. Това значи, че е още един канал, освен сайта и освен органичното търсене, когато хората влизат в Google, те я откриват и в Google Maps. И третото нещо, което направихме, ето тук е анализ на скоростта на сайта и колко бързо зарежда той и колко добре е оптимизиране. Виждате, че зарежда за по-малко от секунда. Следващото нещо, което направихме, е, че направихме цялостен брандинг, цялостен дизайн, създадохме уникална визия, която се харесва изключително много от мълчуганите. Оптимизирахме и всички социални мрежи и създадохме един контент календар, по който тя да качва съдържание без да го мисли. Тя директно влиза, чете, публикува и с готови примери, с готови съвети, с готови идеи, които тя може да използва постоянно. Виждате корицата, ние изключително много използваме психология, слагаме нещата, по които тя се отличава като школа. Тук сме заложили, че тя прави дебати, състезателна математика, арт-терапия и забавен английски език. Съответно, това беше част от нещата, които подготвихме за нея, и понеже искам да ви дам максимално много стойност и ви благодаря, че гледате това видео, аз съм сигурен, че можем да ви съдействаме и затова сме направили един безплатен подарък. Безплатно ние ще оптимизираме вашият Google Maps профил, ще ви консултираме, ще ви дадем съвети за това вие как да станете най-добрата, най-популярната школа във вашия град, за да може да бъдете резервирани за следващите месеци, както се случи и с нашия клиент Дитка. Още когато отворихме, когато пуснахме системата, когато започнахме да качваме съдържание, тя в следващите 2 месеца се запълни календара, че даже се наложи да се наеме още един служител, за да й помага да се разрасте. Така че това правим ние за вас. Когато изгледате видеото, директно може да натиснете "Запази безплатна", оптимизиране на Google Maps профил, да си попълните данните и
вече ние ще се свържем с вас, ще ви консултираме с голямо удоволствие, ще ви съдействаме напълно за това, а пък вече ако останете доволни, може да поговорим и за цялостната система, която сме готови да интегрираме спрямо вашите нужди. Благодаря ви!